Днес ще ти покажа как да прехвърлиш всички данни от стария на новия си телефон. Прехвърли снимки, видеа, съобщения, контакти, настройки, абсолютно всичко, дори тапета и подредбата на иконите. Смяната на телефон може да бъде истинско главоболие, но имам няколко лесни стъпки, с които да се увериш, че няма да ти се наложи да ровиш и старите устройства, за да намериш някоя важна снимка или телефонен номер. Първата стъпка. Провери дали имаш инсталиран Samsung Smart Switch. Това е безплатно приложение, с което можеш да прехвърляш данни от едно устройство на друго. На Samsung телефоните обикновено е предварително инсталирано, но на стария ти телефон може да се наложи да го изтеглиш от Google Play. Отбелязвам, че е достъпно за всеки вид телефон, независимо от марката и модела. Просто отиваш в Play Store, пишеш Smart Switch в търсачката, изтегляш приложението и го стартираш. След като си инсталирал и отворил Smart Switch на двата телефона, приеми условията за ползване и дай разрешение за достъп, за да може приложението да сканира и копира файловете ти. Ако имаш много снимки, видеа от празници, приложения и чатове, ти препоръчвам да избереш безжичния метод Wireless. Така можеш да си включиш и двата телефона на зарядно и да не се притесняваш, че батерията ще ти падне по средата на процеса. На стария си телефон избираш Send Data, след което Wireless. На новия Receive Data, след това Galaxy Android и пак Wireless. Щом натиснеш тези опции, на стария телефон ще се появи съобщение, с което ще иска да се свърже с новия. Избираш Connect, изчакваш да се сканират данните и след малко Smart Switch ще ти покаже списък с всичко, което може да се прехвърли. Можеш да маркираш всички категории или да махнеш част от нещата, които не искаш да се копират. Когато си готов, натискаш Next и започва истинското прехвърляне. Ако искаш да пренесеш и акаунтите си, просто отключи стария телефон, когато те попита и дай копи. През цялото време можеш да натиснеш опцията Keep Screen On, за да не изгасва дисплея и да не се прекъсне връзката. Процесът може да отнеме известно време, но щом приключи, на новия телефон трябва да видиш съобщение, че всичко е прехвърлено успешно. Тогава натискаш Next, после Done и готово. Вече можеш да се радваш на всичките си данни, все едно никога не си сменявал телефон. Не забравяй да разгледаш приложенията едно по едно, защото много често част от тях искат допълнителни действия. Например, мобилното банкиране ще иска допълнителни стъпки, за да активира профила. Горещо препоръчвам да направиш резервно копие на данните си, за да бъдат сигурни при евентуален проблем с телефона ти. Samsung Cloud е отличен вариант, но за да го използваш трябва да имаш регистриран Samsung акаунт. Как става това? Отваряш Settings, докосваш името си най-отгоре, отиваш в Samsung Cloud и избираш Backup Data. Там можеш да включиш опциите за снимки, съобщения, настройки и каквото друго смяташ за важно, а след това натискаш Backup Now. Така веднага ще запишеш копия на всичко в облак. Ако искаш това да се случва автоматично, отново в Samsung Cloud можеш да включиш опцията Auto Backup. Така телефонът ти ще се активира сам на всеки 24 часа, стига да е свързан към Wi-Fi, да се зарежда и да е заключен, така че да не ти пречи да правиш копието, докато спиш. Друг удобен вариант е да използваш Google Drive или Google One. Много хора вече са свикнали с Google услугите и така им е по-лесно да си имат достъп до файловете през Google. За да направиш това, влизаш в Settings, след което Accounts and Backup, намираш Backup Data под Google Drive, натискаш Backup Now и изчакваш всичко да се качи. Ако искаш процеса да е автоматичен, в същото меню включи опцията Backup Using Mobile or Metro Wi-Fi Data, за да може да се прави резервно копие дори ако няма стабилна домашна Wi-Fi връзка. Важно е телефонът да е на зарядно и да не е бил използван поне 2 часа, за да може системата сама да направи архива. Не забравяй, че свободното пространство в Google Drive е ограничено и когато то свърши, спираш да получаваш мейли и като цяло да работи бекапирането. Тема, за която ще си поговорим в бъдещите видеа. Samsung Cloud и Google Drive са различни решения за един и същ тип услуга – съхраняване, управление и достъп до файлове онлайн. Аз използвам и двете. Имам копия както на Google акаунта си, така и на Samsung Cloud. В някои от следващите видеа ще разгледаме какви са ползите на едното пред другото, така че ако не искаш да пропуснеш, не забравяй да се абонираш. Вече знаеш как да прехвърлиш съдържанието от стария на новия си телефон, а също и как да направиш бекъп в облака, така че да не ти се налага да се чудиш къде са снимките ти от последното море или къде изчезнаха чатовете с приятели.
Може също да споделиш дали искаш да видиш как се прави подобно прехвърляне от iPhone и дали има някоя друга интересна тема, която те вълнува.